Какво се случва сега? Имам косъм в устата. Добър ден, вие сте с Шейна филм. В момента тук сме на Черни връх, разпускаме. Изкатерихме го за втори път вече. Това е Черни връх. Почти Черни връх. Да, беше много трудно, но стигнахме. И така. Да. Как се чувствате в този прекрасен ден? Тъй като до сега карах Шейна, защото съм просто прекрасна. Малко пада мъгла и малко дупето ми е мокро. Но ще преживея. Не е за първи път. Какво смятате? Как се чувствате за Шейна? Просто за шейните. Шейните от много време. Това е любимото ми занимание. Цялото си свободно време купих си лопата от Борчов за 300 лева и си изкопах няколко скока в двора ми. Аз съм като Шон Уайт, купая си собствен парк в двора. Да, богата съм. И изкопах си един скок и скачах с Шейна, купих си една Шейна от женския пазар. Главен спонсор! Женски пазар! Да, те спонсорират и с чорапи, така че... Няма как си се узнаете. И така. Едно е Борчов, друго е женския пазар, но двете се съчетаха заедно и така. Така стигнах до световно първенство по Шейна, което станахме първи с Дени в отбор по двойки. Фристайл? Фрирайд в гората. И до момента, в който Шейната ни не се щупи. Беше много тъжно, тъй като беше много скъпа. И не имаше нашите инициали. Това е много тъжен спомен, просто искам да се сещам за него. И така е. Покажете ни какво можете. Сега и точно. Да. Трябва да си сложа ръкавичката. Знаете, без ръкавици Шейна трудно се кара. Това не са моите ръкавици, а моята съотборничка. Тя в момента оправя шейните. Тъй като отново имаме... Ваксирам ги! Какво ги? Да. Да, ваксира ги. Знаете, и Шейна не може да се кара без да си извакса. Значи, знаете, мисля, повече от вас знаят как се управлява Шейна. Подгъзник. Ето, това е моята Шейна, жълта, разбира се, цвета на слънцето. Да слагате си я под задника. И напред!